Купуването на нов дом е една от важните стъпки в живота. Предпоставка за положителни моменти обаче е разбирателството със съседите. Според Левчо Георгиев, неговите комши извършват недопустими преустройства и така застрашават здравето и живота му. Тие нямат право мокро върху сухо да преустройват. Втори път, тие си местят кухнята в спалната там и вкарат вода над спалната. А тук си местят банята над нишата ми. Добрата комуникация между нови и стари съседи се оказва невъзможна. Ще се избием. И даже един ден аз отивах към Сумина там и точно на ъгъла на гимназията, на улицата и тия иде отгоре, я не съм ги видял. И ме настигна и ми турна крак и бе готов да ме удари, но она жена му го дръпна. Ние не говорим изобщо с техните. Но след като ги привиква, следовател ги привиква, това тия мълчат, ни се обаждат, ние я ги закачам. Макар наймателят на Левчо също да не е говорил с новите съседи и той знае, че проблем с тях има. Какво правят? Това ще падне горе покрива. Тия са не могат да говориш изобщо с тях. А притесняват ли новите съседи останалите живущи в сградата? Според живеещия на първи етаж Валери Грамчев, проблемът идва от старият съсед Левчо. Притеснява само Ева, не го притеснява. Никой друг. И това студи, какво да прави? И полиция доважи, и това не пречи. Никой му не пречи. Една стена са бознали само между банята и кухнята, малко половината, да си разсират там. Валери пък се оплаква от дългогодишния тормоз на живеещия над него Левчо. И не за мен не е да служа. 15 години беше по Певица ли беше, къде е мое селото, къде са прибрали, тук е проблеми. А какви са пораженията в дома на Валери? Нарочно затиска и терасите, затискат си полите, влага и всеки годин белосъбе правим такова. Ние се оплакваме, а он си е Левчо, си е Левчо. А за Левчо Георгиев истината е само една, неговата. Що му отидохте при то, пияница? Не трябва да сме обективни, аз трябва да питам всички. Тебе, живущите, общината, всички трябва да питам. Мая не знаеш, че това ще дойде. Какви са пораженията в дома на Левчо не разбрахме, защото нямал ключ от тях в себе си. Ти бръкни от живовите, да ти са за ключовете. Човека, сорът си слъж, че имаш ключ, като не е срам. Стигна се и до типичните съседски войни. И това какво ти пречи на теб? И как ще си прави баня над печката ми, я ще вара бокли. И отгоре ще капе. И как ще ти капе? На него капе ли му? Сиро ми прави преди нова година ремонт, влага по тавано. Казах, че ти оправи смей, като не оправи нищо. Нямам нищо за правене. Как ще да викнем полиция? Да го претворят. Нашият брат ми пише, че имаме проблеми с тя на третия етаж. И праща писмо, нашия имена, неговото го няма. Он е оди от това плакова. Я не съм се оплакал от тия от третия етаж. Вашите имена не съм поменал нищо, бе. Но беше не знаят имената, ще пращат. Откъде ще знаят, че имаме проблеми с тия на сърцеш, като не имаме. Поред извършена проверка от община Враца, преустройството на апартамента на новите съседи може да се направи, без да се наруши цялостта на сградата. Но ще се възстановят ли добрите съседски отношения? Аз знам, защото да не претворят. Един човек тормози цялата мала. Его е.